Защо сте толкова емоционална по време на бременността? Има две основни причини за това. Първата е промяна в нивото на хормоните, свързани с бременността, които карат настроенията ви да преминават от едната крайност в другата в рамките на няколко минути. На второ място, вие сте на прага на събитие, което ще промени живота ви. След раждането на детето, едва ли ще се върнете към старите си привички. Това е предпоставка за много вълнения, трепети и нерви, защото се притеснявате дали ще бъдете добра майка, дали ще завърши нормално бременността, дали ще е леко раждането. Татковците също изпитват смесени чувства по време на бременността, така че се опитайте да разговаряте и да се подкрепяте. Дори и най-спокойните жени могат да станат ирационални и избухливи, когато носят дете. Проявявайте търпение към самата себе си, нормално да настъпват промени в емоционален план. Запазете спокойствие и се пуснете по течението на живота, доколкото е възможно. Не пропускайте редовното хранене, за да запазите нивото на енергията си. Това ще ви помогне да се справите с променливите си настроения.